Здравейте отново, приятели, любители на акваристиката. Добре дошли на канала Акваристът от Бургас. Записвам моите видеа пътувайки, тъй като напоследък това е моето ежедневие. Нямам време в момента да направя аквариумна база. Отговарям на тези от вас, които ме питат кога ще направиш база. Просто за момента нямам тая възможност като време. Затова се опитвам да бъда максимално полезен, като отговарям на вашите въпроси по този начин. Пак повтарям, за онези от вас, които сега попадат на канала, може да се върнете назад. В канала има много видеа. Може да видите моята база, как съм си устроил всичко, как отглеждам, как развъждам, как ги пораствам и т.н. Много полезни неща там ще видите. Сега ще ви разкажа една история. Имах един приятел, в кавички малко приятел, познат, който имаше зоомагазин. Зоомагазинът се намираше в партера на една голяма къща кооперация. И веднъж, когато бях при него, някакви рибки му бях занесъл, с един човек, те почнаха да се говорят така свойски. После разбрах, че това е хазаинът на помещението, който си е купил аквариум от неговият наемател. Нали? И така да си има аквариумче за красота, за децата да се радват. И той каза, вика, ще чистя аквариума, ще правя почистване на аквариума, дай ми отново вата. Аквариума беше от тия с граден топ филтър. Над водата има филтърче с вата, която задържа нечистотиите и там съответно се създава биосреда за полезните бактерии. И нашия човек му каза, да, ето ти нова вата, нали, трябва да я смениш. После разбрах, че той всъщност сменя ватата всеки път, когато почиства аквариума, той сменя ватата наново. Груба грешка е това. Груба стратегическа грешка бих допълнил. Значи, когато вече аквариума зацикли, отново се връщам на темата за биологично равновесие, когато аквариума зацикли и създаде биоравновесие в него, в тази вата и защото в филтриращия материал се завърждат полезните бактерии, които се грижат във водата да се извършва азотния цикъл. И когато вие смените всеки път ватата при почистване на филтъра, по този начин ви прекъсвате този азотен цикъл, тъй като отнемате бактериите, милиардите бактерии, които са забъдили, и трябва наново да се създава азотен цикъл, който отново отнема време. Та защо ви разказах тая случка? Разказвам, защото един от вас ме попита, цитирам въпроса, имам филтър сън, който е с вата. Трябва ли всеки път след почистване на филтъра да изхвърлям ватата, защото ми казаха, че трябва да я сменям всеки път, тя казва не се пере. Не е вярно. Аз също съм имал такива филтри с вата. Ватата служи за много финно, последно филтриране на водата от аквариума. В нея също се завърждат полезни бактерии. Когато ватата работи добре, тя става кафява и спокойно може да се изперете в водата от аквариума, като чистите аквариума, вадите ватата от филтъра, изпирате я във водата от аквариума, не на чешмата, използвате тази вода и после отново си нарежете ватата. Така че, който ви е казал, че трябва всеки път да сменяте ватата, откровенно имам две версии, две опции. Или ви е подвел умишлено, или просто толкова съм познанията. По принцип, познанията, нали, в акваристиката се градят с опит, с четене, питане, следене на информация. Когато аз започвах преди 45-50 години, тогава нямаше интернет, нямаше Google, и книги много трудно се намираха. Книги се снабдявах предимно от Съветския съюз, от СССР-то. Знам руски език, така че четях покрай баща ми и лека по лека се научавах. Акваристиката е сравнително млада наука. Тя е, може би, няма и стотина години в този вид, който сега ние познаваме. Това е наука за подводния свят и как да създадем кътче от него в нашия дом. Това е акваристиката. Как да успяваме да развъждаме рибките, да им създаваме условия такива като в природата, да ги опознаваме, за да можем да ги развъждаме. Нали? Има много други науки, които са много по-стари. Примерно биология, това е наука за животните, ботаника, наука за растенията. Те са на хиляди години. Нали? Да не говорим за хуманитарни науки, философия, логика, етика, нали, риторика. Това са древни науки. Но акваристиката е на стотина години. В средновековието или в древността рибки не са се отглеждали. Единствено имало е златни рибки в кралския двор, в Япония, в Китай,
Там са били първите опити. Вече тук в Европа акваристиката започва да се появява някъде 1850-60 година. Първите аквариуми в Лондон, Париж, Западна Европа. Те са донесли тогава рибки от колониите в Азия и в Африка. И тогава лека по лека са започнали хората да ги изучават, изобщо да изучават подводния свят. Толкова за сега, това, което мога да ви кажа. Благодаря ви отново за вниманието. Ако видеото ви е харесало, лайквайте, споделяйте, задавайте ми въпроси. Аз ще ви отговоря естествено. Бъдете живи и здрави и успехи в акваристиката!